Дентални центрове Фармадент. Всички видове дентална помощ. Диагностика. Високотехнологични съвременни рентгени. Качествено лечение. Профилактика и естетика. При нас над 20 отлични специалисти ще се погрижат за вашата слънчева усмивка. Спешният ни кабинет на генерал Колев 8 работи 7 дни в седмицата от 8 до 0 часа. Понеделник. Овен. Женете успехи в материално отношение, ако сте обмислили добре начинанията. Проведете разговор с началниците и колегите си и слушайте предложенията им. Телец. Търпението и компромисите ви носят полза и уважение. Успехът е с вас, особено ако са ви поставили нови задачи. Ако спорите с вашите колеги, сами намалявате шансовете си за успех. Близнаци. Денят ви обещава успех във всички професионални сфери, но особено успешни ще сте, ако сте адвокати или счетоводители. Ласкатели се опитват да ви убедят да инвестирате всичките си спестявания в печелив съвместен бизнес. Рак. Не се натоварвайте с чужди отговорности. Вашата сдържаност и такт ще бъдат оценени по достоинство. Ако избегнете негативното влияние на ваши колеги на работното място и не инвестирате прибързано, ви очакват успехи. Лъв. Запознанствата, които не ви харесват от пръв поглед, са знак да прекъснете веднага контактите си с тези хора. Интуицията ви пази от провали на работното място. Дева. Находчивост и трезва преценка на ставащото ще ви позволят преди обяд да блеснете пред вашите колеги. Пред вас е отличен шанс да постигнете мечтания успех на работното място. Везни. В професионално отношение успехът е с вас, ако е свързан с планираните глобални промени. В служебен план жънете успехи, които дразнят вашите колеги. Скорпион. При делови срещи бъдете тактични. Не давайте обещания за нова дейност, дори и временна, защото ще си навлечете финансови загуби. Не се опитвайте да провеждате разговори с вашите близки. Стрелец. Пред вас се разкрива поредната възможност да поставите началото на нова дейност. Преценете дали имате достатъчно свободни средства, ако инвестирате в частен бизнес. Козирог. Отново сте във вашата върхова позиция и е време да помислите как да промените живота си и да го направите по-активен, смислен, интересен и разнообразен. Водолей. Вместо да си губите времето, изслушвайте вашите колеги. Заемете се със служебните си задължения. Вашето отговорно отношение към работата и пълната концентрация са във ваша полза. Риби. Никой не е в състояние да провали плановете ви. Във ваша полза е да потърсите възможности за изява в нова професионална сфера и да направите печеливша инвестиция. Дневният хороскоп е изготвен от Алена за зрителите на телевизия Черно море.